Здравейте и добре дошли! Аз съм Тони и в следващите моменти ще ви разкажа малко за doTERRA. Защо вече 10 години партнирам с тази компания, ползвам продуктите и съм благодарна, че имам този инструмент за подкрепа на тялото, на физическо и емоционално ниво. В doTERRA имаме 3 нива. 3 възможности и 3 пътеки. Първата е каква е моята нужда, може ли някое етерично масло или някой от продуктите да ми помогне. Естествено тук много зависи, мога ли аз да се доверя на този продукт, да го изпробвам и да видя дали решава моята нужда, разрешава дадена ситуация. Второто ниво е след като вече съм опитала даден продукт. Съвсем естествено, когато някой около мен има някаква ситуация, да препоръчам нещо, да споделя, да кажа: ако имаш такава ситуация, може да ползваш мента или OnGuard. И вече третото ниво третата възможност е когато реша, че тази дейност е нещо, което ми носи смисъл. Да помагам на другите, да ги подкрепям, да разбирам как заедно можем да разрешаваме техни ситуации. И тогава мога да избера стъпка бизнес дейност. Която и от трите да избера, аз винаги се връщам към това как аз се свързвам с продукта, с компанията, във всеки един нов сезон, във всеки един нов период от живота. И така вече 10 години намирам смисъл, виждам колко добре, колко много нещата, които doTERRA избира да прави, се свързват с моята посока. И така вървим заедно един път. В следващите видеа ще споделям идеи за продуктите, как всеки, който иска, може да споделя и как всеки, който иска, може да развива тази дейност. До скоро и ви благодаря!